просто без да искам случай и трета част. Съжалявам, че толкова се случва, просто понякога времето е тъпо. Не снимах! Защото аз снимах тук да... Добре, няма нищо. То не е това. Дай докато... Ние се загубихме! Да, пак! Абе, не сме Лина, дай. Загубихме се! Така. Връщаме се наобратно. За 8 път. Връщаме се наобратно, защото вече май се загубихме. И бегаме, защото ме е страх в тази горичка, а нещо присъска. Нещо присъска! Присъска! Направи! И нещо такова направи. Хора, знам, че изглежда, че съм пъзла. Но ако вие бяхте в тази позиция и вие щяхте да изпаднете в шок. Хора, това не е симулация. И аз го чух! Дея? Твоята къща е най-лесният начин. Извинявай, но трябва Да ни през вашата къща. Най-лесният начин. Дай, аз да за телефон. Хора, тук имаме едно място с мама и тати. И кака ми. И сега ще минем през него. Защото тук аз знам пътя. И е най-лесно да не се загубиш. Сега ще минем от тук. Само, че водата... Хайде, скачай. Какво? Скачай. Не, абсурд. Дръж ми телефон. Дръж. Чакай малко, няма смисъл да минаваме от тук на камера. Няма другата страна. Ще има и втора част, защото много съжалявам. Трябва да... Не, всъщност ги няма. Ама другата пътека, що от тук не може от тук. Не, Хога, наистина. Не, Хога, ще върнем оттам. Не, Лина, тук е. Не, аз не връща са, не може. Лъцак, спомнават. Връща са. Може да преградите. О, не, махаме се. Махаме се. Хора, ние си тръгваме. Моля, там няма път. Има, ето пътата. Еми, с тебе само ме е страх. Но къде ще се качите? Тук има дърво. Минава се по дърво. Ами малко тук. Добре. Хора, след малко ще гледам и втора част, много съжалявам. А не всъщност четвърта част вече. Гая. Лина, ако искате да течете отгоре, тук така ще слезете и горите. Не трябва някъде ми. Нали сме там? Възможно е и да не се спаси. Очаквайте друга част.